Денис, това да запишеш номера на дефектоскопа. Само да го има. Лиценза, аз ще го приложа към може. Само номера запиши на дефектоскопа. Трябва да знаеш, че този дефектоскоп, този източник с години е бил тук, откакто той човек е тук. И трябва да знаете, че хората, които живеят тук, са се облъчвали през това време, без да знаят. Е това положение. А вие го търпите. Дефектоскоп. Дефектоскоп. Така, дефектоскоп зареден с Иридий 192. Това е радиоактивен източник, освен това. Той е в ампула от обеднен уран. Не знам дали знаете какво е обеднен уран. Страхотно радиоактивно вещество е, самия уран. Ако го махнат, сега ще спре ли излъчването? Сега ако го отстранят, ще спре ли тук облъчването? Ето, ако го извадат от тук, те трябва да го извадат. Те сега трябваше полицайите да го извадат. Ще спре облъчването. Няма да има остатъчна радиация по бетона, арматурата? Не. А ви от коя институция сте? Как го намерихте това? Не знам как да го намеря, аз ги търся такива. Вие не сте от някаква институция, вие сте обикновен гражданин, не сте от някаква институция, агенция. Някакви изследвания медицински трябва да се направим. Утре след обяд ще дойде и ще потърси домоуправителя да му каже какво трябва да направи. Къде се намира домоуправителя? Може и с мен да се свържете. Аз мога да ви дам телефон. Дайте ми ваши координати. Телефон мога да ви дам да запишете. Моят телефон е 0888, наберете ме.